fora esperto, não está por tanto. A carta que tu disseste era que tens um knockout. O Dom Leandro, tu disseste que o Dom Leandro para jogar é óssea no primeiro ano de bonita. Óssea. Mas é que o Dom Leandro se treta a primeira vez. Espera aí, bom. Cá. Zé me pegou a mão. Cá, que chegou a óssea. E uma vez que optou o Zé. E até cá, Dora. Até cá. O que faz? Você acessa a Nico e Grosa. Na entrada que eu paro a Osmia. Pode ficar da Osmia de trás. Até cá. O que faz? O primeiro se for. Até cá. O que faz? Se chegar a essas casas de Texas, o que faz? Se não, o papo se puxa. É, agora é tudo que eu tenho que usar. Esse é o botão. Isto está tudo agora para a coisa, tudo não está para isso. Está cá. Como é, se é tu que isto tens escolhido no zoom? Está. Tira que estás. Tu mas chegou para o meu nome. Ei. Cá, se és a pós-jão, isso é mais triste. Mas aí, se queres ser pista, está para pôr para o que se este. Não quero. Vem a terra, sente-se de cama. Como é que eu vou falar, eu tive mal, mas tu da malgaça, mas dando o 10 que corre. E vai poder desse copo. Quanto do já que é de bem para o metro que este tem para mim já está a vida, se ele já nem se o outro. Ah, e bom, é que eu vou ter que separar-se com essa space? Como é? Não. Cá, que parece que eu estou por meio do table e depois de space. Cá, por isso que eu pergunto se parece que está. Mas eu pergunto se pode gritar. Não vou parar, pensa. Também eu estou preciso animar, mas aumenta a mão de destacar os anjos, não, para que se pode gritar. Não, não é. Pergunto se pode dar 3 símbolos, tá? É. Os outros não é preciso da gênero, não tiver 30% de estar na pista. Cadê o poder? Não quer perceber o centro da zona?
нещо не го виждам даже. Що не го виждам, защото няма рамка. Искам да сложим сега една сесия с петиция, с която всякакъв труда да има рамка. Искам всяко ТД да има рамка и бит пиксел непрекъсната черна. Така. Окей, само там на лекчер не си писал кралицата, в пейте. Просто официалната така, да видим браузър как изглежда. Те изуми го малко така. Още малко да е. Виждате, че си имаме нашата таблица и имаме си три реда и колони. Искам сега да направим така, че около цялата рамка също така да имаме една рамка, която да бъде триизмерна и да бъде червена. Около цялата таблица. Искам да бъде 5 пиксела, така триизмерна рич, рич где се пише? Рич? Да. Това ще го покажа. Дълга е. Първо да видим, първо спокойно, първо забравяхте размера. Бордър къде е? Казах 5 пиксела. И без разстояние. Така. От там? Рич. Рич Г. Така, спейс. Реди. Точка за тег. Добре. Искам също така на тази таблица да имаме и фонов цвят, който да бъде цвят на ROM. Беше стък там да. Тук. Не, отиди до други бордър. Махни спейса. Един пъртно. Отиди там, махни спейса. Дай е така. Не си така просто. Да? Не си просто. Кой ще така? Ми то пак са. Добре, нищо. Окей. Отиди преди бордър горе се гледа. Тук. Дай е, ентер. Дай така. Само честно. Добре. Това ще откроем да се подобнем, защото е за това. Говори цвете му гътен. Къде? Цвете. Морално. Ти сега за цвете ли ще видеш? Ти промисли, ще ставаш и дизайн. Дай ти видим как видеш, толкова сте грозно. Не ме харесва. Това е си оплъди мен. Ето хелоуинито сега. Добре. Хелоуинито. Сега, искам нещо по-лошо. Какво искам? Искам самите ми неща да бъдат... Дядам, къде са искате да бъдат ръки? Сини. Сини. Кое? Сини. Да не се спъкне на къде. Това да е сил. Така, окей, искам по пети ми тук те да бъдат, ето да искам да разсложим бекграунд свят. Пълно свят на тъдънтата, който да бъде бял. Също няма да е бял, извиняй, жълт.
Aquele que tocava, né? Vamos para depois. Todos os nomes são os cornos. O corno e o intuito. Tá cá, nós temos agora que é tudo. Tá cá, na frente. Dá-se de vir sempre para aqui, tudo. Ainda todos os dois metros para pegar. Cor. Tá cá, já estou a vestir. Isso que é um bujão. Só as coisas que tem. Cadê o caixa de mesa? Nova. Vem cá, siga. Isso que é um baixo de sujo aos pneus. Ninguém me interessa. Isso que eu dei um para olhar para o Sofiane em vez do clipe. Isso é o clipe. Isso é o palinho que eu vou embora. Chaca, estou lá. Vou ver se eu troco as coisas dos cupões. Isso é que se tem o doce de cupões, isso é que se tem. Está cá? Nada agora, cá está a senhora. Dá-me, o que é que é? Está cá, dá-se agora. Senão. Aham. Tem, era essa um. Vamos, bota a espécie. Já se viste que eu fui na hipótese, porque ela era um dos. Feito, um table, traz-se mesmo para uma espécie, está bem? Desce para o chão. Está a vender uma espécie, não é o visto, não é que eu vou uma espécie. Mas isso vou passar. Está cá? Não estou a pedir. Está. É, tu vês o teu espiante, faz-se puxo. Puxas? Não, isso é bicho, não. Está cá. Do verão, isso é que posto isso. Isso que me deu na parada, se gato, se dado do treco, a espiante é mesmo do... somente nisto dá, mesmo do clepe distribuidor, se não se dá uma espiante. Mesmo do clepe que está gente. Como é que estás, se põe no espiante? Lado em casa. Do verão. Nem está um baixo, é que está. Do tudo. Está cá. Isso que é um prato em vez de agora de poder ter pixela e ele dá já o decorre gostou de poder e ter pixela, neste caso que se foi meter a mim gostou de gostar de puxete e ele puxete para lá e tem pixela está cá, ter pixela é, não sei nada não nessa pixela está a não, para nós já vamos ter que coisas não, a gente tem essa pixela está em espalha. Bem, cá, não é eu? É, tu vês. Pelo grátero, está cá. Isso que é um cigarro aos pneus tu, baixo. Pneus tu, já se nisso. Isso que é um cobre efeito. Barco todo, com a domina. Isso que é um todo, se substância é um pneus tu, já se. Isso que é um destaque belo. Cervelho e botão. Barco todo, com a domina, barco negro. Stop. Cá, cá que se vai para as fãs? Está cá. Já tivemos uma vez para o espécie, não acho que não é. Acho que tem uma nota. Acho que tem uma nota. Tudo de vetores que cobre. Está aí? Tudo bem? Isso é a vantagem. Isso que eu falo no WhatsApp. Isso que eu falo no WhatsApp do tipo de BAL. Está por dizer que não é um pouquinho de chegando. Não, não vou feito. Não vou feito, tá.
Bem, cadê o discurso? É... Nova zona, né? Parece que eu posso. O bate a zniszczyć numer 1. Chcę dobyć pokrom z kozerstwem. Chcę go dobyć z sianką. Sianką. Chcę go dobyć... Червено с някакви жълт червейки доценци. Искам, значи, по битви да бъдат... Абе, искам ли те? Искам да има жълто, марон и ред. Сега ще бъде да има. Да. Така. Те да бъдат помисли, че ще дадат пакет, което бъдат. Не, така са. Е, да бъдат пакет. Така, а да. Къде помагайте на една сега си мълчали? Как се прави сянка? По принцип сянка е да чрезвам. След като е губърно или по принцип да си има сянка? Искам губ, като е добър. Те, кой искам да бъде? Искам да бъде... Искам да бъде бос. Не искам да е бос. 0 на 0. 0. 0 на 5х. Така, искам да бъде 3 пиксела. Така и да бъде... Ами сега жълто. Ей, я да ви как изглежда. Добре, сега ще направим всички повече. Така, върви се сега там. Искаме това тук да бъде марон. Очерпена вода на марон. Така, искаме също още една сянка, която да бъде 5 пиксела. И да бъде червено. Попирай го и това цялото. Ай, не, стоп, само от тук. Така. Те също тези тека. Така, попирай. Така, след тека след тяло, след тяло, след тека. Спейс. Зарепи го това. Дай го да бъде примерно 5 пиксела. Не, да. Ето тук те са. Радио се искам да смея на 5 пиксел, дай го добре червен цвят и дай точка за тек. Точка за тек. Каза ли се слуша? Сега нещо имате ли да кажа, ще ми кажете, а? Мисля, че вижда много така добре. Джиджо. Добре, я дай нещо да покажа. Добре, аз го одобрявам. Вие може да ви харесате малко харесва. Така, ако искате, можете да ги развидите, но според мен така се получава малко вас. Нека, добре. Какво още искат? Те. Добре, дай пак да погледна как изглежда. Така, промених ми фон. Сложих ми бордър това. Дайте да сложим сега дефиницията за бордър. Там. Border Collapse, там където е. Border Collapse Separate, искам да видя. Къде беше това? Къде се пише в Table? Давай. Separate. Така. Окей. Какво още им трябва? Така, хайде го погледни пак. Някакво различно нещо няма. Нормалното няма. Искам да сложим сега кепшен. В кепшен да пише Halloween Table. Halloween Table и хопски такова. Трик на дупло. След като напиша това, ще искам да ми го качите някъде да не се дадат място. Искам си Spirit Table да бъде готови. Spirit Table, Halloween Table или който си ти там. Искам да бъде готин. Да, мисля, от босса трябва. Искам да се главим бута. Да.
Képzeld szájt. Képzeld szájt náluk strelási. Bácsi képzeld szájt kész lájus. Úgy néz tényleg. Ето го ще го отдолу. Искам сега това нещо подвели наклонено с някаква там, извинете, с някакво обръщане. Искам го наклонено. Как беше това пуни? Да, и това е фонд стайл. Така. И тълик. Добре. Как изглежда в момента го видим? Така. Искам го да бъде с Shift, но отдайте курсива. Така не аз тема. Трябва да отвори първо кръвичка. И запиши MonoTupe Space Corsiva. Не съм много сигурен, да така ще го разбереш, ако искам да е с главни до филм някога. Мъкни цък, трябва да сте главния проект. Така. Няма да ви се. Така, ето е моето таблица. При вас много тепа посила, може да не видя защото на Linux не работи. Така, кога да си пустите някакъв Arial, конзола, с какво си харесва? Sencher.com. Добре, ето се става. Sencher.com. Това е интересно, да си една стегове, да видим някакво Sencher.com. Окей, хайде да го направим с Sencher.com. Окей, проектуй до тогава как се пише на човек. Хайде, спирам, да видим всички ли супер. Зай пури. Абе, и грубочко да кажа. Сенчери се пише с Юд. Сенчери, разбирание, готхик. Ито е... Ито е... Сири, лай. Готхик. С Си и Це накрая. С Це. Дори едно Це. А, е, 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 Това е хубаво ли? Аз не ще. Това е много хубаво шрифт за изкарване на букви, цифри, четеща. От две дни на архитект, аз си това е хубаво. Нищо. Да, да, за мен завършвам. Така, просто малко спира си кой ще ходи. Така, сега, какво предлагаме? Дайте предвидим. Добре. Сега. Тези. Сега. Някои върни това съм отдърт, когато си има кепши повече. Ако не е друг месо, ще ме скушим от депо късил. Те, окей. Добре, имаме спирит тейбъл. Искам го това нещо да бъде малко по-фешно. Искам е тук отдолу на него да имам малко неща. Искам около него да имам таблица, да имам рамка, която да бъде един пиксел прекъсната розова. Прекъсната, да ще е като топ. Като си дашът. Бордър, един пиксел, на тиренца, даскет, така розове. Точка за тег. Хайде да ще работи. Ето виждате. Това е моят спирит тейбл. Нещо обаче не мъкеш в кричине. Май ще го виждам рано, ще е по-вътре.
нещо сега сме сложили и нещо оранжево. Кара да е още един напред. Сложи му background color orange. Ей, тачка за тази, какъв е мен? Познахте хубаво ли? Не. Не, не ми харесва. Бъде да вземам, пръстите ли? Така, Mr. Orange, дай да пробваме с... Light Blue. Любим е лице. И на мен. Слепто обаче, Light Blue е си слепто. Light Blue е слепто. Еми, не знах как ще изглежда за това. Подобрят ли го така? Да, но 9 пръсища. Е, сега ти ръдта ли го казваш? Ей, да. Добре. Не. Искам ги да бъдат по-бъртили. Преди ги марон. Ще бъдат като това, ще гледам зъбъм. Дай ги марон да бъдат. Ще се сливат. Това е сливат? Не, не. Ема, това е сливат на сливат. Напък сега ще направят да се махнат. Е, тук да разпредим, ще ги направят да се махнат. Друга само отгоре. Така, значи това е сливат само за бордър отгоре. Бордът е стоп, пиши. Бордът е стоп. А, така. Ще сега да видите колко горе към ще. Давай. Виждате ли го? Дали го изкаши горе и долу, значи трябва да готови да пишем бордър същата команда, същия ред с фото. Да, няма защо мен ми трябва за долу, само за отгоре, за да слия се след това. Така, сега, искам още нещо, което в принцип не сте учили, аз искам да го направя. Искам да тук изобрите два така. Пак имам двойката, но защо не го правя? Искам да си го заобре, искам борда радост. Ей там, долу. Това ти иска, ето те. Пиксел ли си дал? Да, и в ход е кеф, аз искам борда радиус. Борда радиус. Така, бе точно. Сега, тук те, първо ми иска горния хафъгъл. Искам там да бъде 0. Оттам, искам горния десен да бъде 0. Искам долния десен да бъде... Това ти бивах ти по часовник, който се прегава, какво ти ги казваш. Искам долния десен да бъде 20 пиксела. Пускай, че от тук е 20 пиксела. Хайде да видиш работа. Сега момента да разберем. Одобряте ли ми тейбъл? Някой ден ще против моя спирит тейбъл? Аз съм че ще маркет. Май да го намерим, че си какво ще кажеш. Нека го мъжим днес. Може ли един коментар? Казвай. Глеждаш от градска транспорт. Е, това е. От София на този. От София на този. Не ли може там да е така с някакъв? Добре, става. Може да съм някакъв анкос. Нали, кошто, реквизит, коментар, тъп е тук, нещо такова. Както да е? Отбрете ли Spirit Table? Супер. А, нека да имаме Spirit Table. Така. Хубаво. Spirit Table имам. Имам, той е много готин. Искам нещо още по-готино. Още малко се включва някакъв кер. Добре, сега. Какво още учихме днес? Така, какво е ти какво учихме днес? Таблици си ги минахте. Още списък си. Срамота, искам списък. Искам някъде и около списък. Сега, първо дай да ти видя как ти е страница. Така, аха, списък. Искам един списък, който да го направя да бъде в дясно някъде. На първи списък. Чакай, аз те предприна на пак. Това беше да се извъртен. Така. Искам да обмислям гледа. Ще да е много като крути въпрос, някой е гръсен по комисите. Ще да взема буквално да скрит тейбл. Що да е? Или пък с китайски рубив. Смазах е много злобно. По-скоро арменски. Позове някой друг на тази. Добре, сега. Окей, okay, дай да направим нещо по-извъртено. Да, и си да говориш. Така. Добре, искам да обясням го. Дайте ми време. Който ще сега се време. Така. Ако взема да ги направя всички лита, да ги направя да си на едно място и да бъдат така, о, това ще много да бъде. Мога да направим, а ще обърка, така ще няма да го правя. Ще да правя тази таблица, да вземем таблица ми да бъдете с списъци и да правя списъци да бъдете таблица ми по-бързо. Те ще го правя отделно. Няма да много спират, но тук ще е готово за вас. Така, дай сега такова. Искам сега да създадеш някъде промотив това, което беше на граса. Така. Гост е, не спират. Спирате в друга насока. Гост е призвър.
Искам хората, като е някъде такова. Не знам. Нещо. Аха! Хубава ми идея. Добре? Така. Направя, за да напреднем. Няма да ви дам. Ще ви дам да направим рамката да бъде с някакви дупчета около нея. Но това е от курса за напреднали. Това е за прочие. Две. Музика. Е, сега сега ще стане много върхно. Това ще има за обичи с тези тия фронтали дърни. Аз стане. Първо ще вземете единица и тогава. Иначе че някой няма пусна да бъде. Той си книжа. Дай! Окей, сега. Кой е скъпто? Първи някакъв спичък, че имам мисля си. Трябва си някакъв спичък с напръвен. Така. Окей. Вътре в това нещо искам да направим така. Някакви лита, служи са някакъв текст на мисля. Може да измислим лорем ипсон генератор. Да, трябва се от лорем ипсон. Лорем ипсон долу, добре, става малко. В интернет го имам, да си лорем ипсон. Това ми е дочи спирито, не знам какво ще е. Не, лоре им... Ето е много десно. Не, има търбе. Те. А, ма ти пък как го намери? Така. Не, аз мисля на латински, както си е цялото я говорим. Така, научи Лорен Ипсум генератор. Лорен Ипсум. Така е генератор. Тей. Тей, я дай да ме пите. Е, си го. Купира си го и пак, тей. Тей. Малко са по-лякни. Ситъм мерц, окей, детко те напред. Тей. Така сега затвори си лито е там. Такива е, защо не разбирам какво правя. Тей, дай сега ще туди. Така съм. Темпо рибус, да е пак на това ще ги. И така, пред проверя си. Да запрещаме нещо. Те. Как е пред? Те, запараш. Те. Окей, дай се това на коментар за момента, после ще като тя ще използвам пак. Напрегвам коментар. Space, дай. Така. Затворя го отзаде. Може да го махнеш палите там. Така. Секунда. Така. Така, ще го мисля. Така. По-голямо. Сега, съвет. Може да еш един напред и тук. Така. И тук е един напред. Така ще прави много по-лесно, си го коментираш и да се коментираш. Когато имате много този добър коментар, това е по-добре вариант, има пред като добре. Хайде да говори сега как ти сбирате. Пусти го да видите. Рефреш. Се прибавай. Снимайте. Така. Слова. Ай, да. Тей. Сега, какво се случва? Дай малко зум аут. Окей, добре, какво са с тези неща? Искам тук да станем по-красиво. Какво правим? Искам тук по-красиво. Какви свойства ще сложим, за да станем по-красиво? Може би имаме без картинка за момента. След малко сложим картинки. Първо ли си нещо такова армейско? Или по-тесно? Става. Как ставаш? Или си става, да е ти на тема. Значи сега някак пишеш all. Така. И даваш. List style type. List style type. Какво ще бъде? Where?
Тото не видиш колко има. Нали си става так, търсете хора, като си какво има. Това по ни знае, си мислете. Търсете обаче кое има са. Човек и гуру. Лист, стайл, тайл. Те, и стая тая пропа. Така е да я поема. Надолу, надолу, надолу. Те, какво имам? Диск, армения, съркъл. И ги много знае какво е това. Децимал, децимал с лидик зеро. Джорджан, хебрей, ел, бал, тире. Това ще си много бъркъзно. Да, еврейско е. Добре, дай да пробвам. Окей. Може ли? Е, това да ти мога кажа катакана и рока. Айде да видим това. Айде да видим. Айде да ми видим каква е японския. Искам да го видя. Айде да видим. Дай си друго. Я пробвам да видим. Те това за 30. Добре, дай да пробваме лоуър грек или лоуър ауто, не знам, скаш. Дай лоуър грек. Дай взем малки, може ли да го вкарим на гръцки? Ще проговорим. Ауто, бета, гама. Добре, ето едно ръменство да ви кажем. Ти е мили ръменци. Ръмота, ръменци са в фронт енд деп. Мучат се, какво правят? Не, това не ми кажа, но скрити. По-добре, ако. Ей! Сега, искам го да бъде съклонен и букви, за да ми станеш по-хубаво да бъде на клон. Давай! Клон да се ставя на тази. Ей! Окей, какво още искам? Освен това нещо. Ей, искам да намерим някакво хубаво изображение със спирит, което съм. Намерим сега някакво изображение със спирит. Ще ще си ги дайте ни нещо друго това. Шамакин, икон. Давай. Така. Бъй. Само трябва вторият. Кое? Вторият. Първо, е това. Това значи какво е анимация? Идея си няма, аз си така харесал това там беше. Принцеса Мононоке. Добре, дай ми да се слушава. Чакай, чакай сега. Дай, това не ми харесва някакво на ръд. Искам нещо по-подърж. Ей, ей, по-добавам да е най-дясно да е добре. Добре, да е ли го? Не, сега е пострадат. Другчето до колба. Добре, окей, дай да видим. Това е от нас сам да игра. Добре, давай. Малко е голям, ама ще се изсърша. Хайде да видим. Еми, видко съм избрах. Дай да ми скаш по-малко, това ти ще ви убиш вода си. Дай да ми бях по-малко. Така. Я дай глупо, че да ви опа. Аз глупо ще ми е детва. Колко е голям пъж глупо? Хубаво много. Зелено ще да йога съм там. Добре, бях долу. Уля, много! Я дам да лъжи по малко. Може да свали после. Абе ние може да мърш, защото да си грех и спреш по малко на ръка. Така, я дам един върху това ми никога. Това го няма елетка. Добре, я пиши 60, пиши се. Това е прилича с кърпина, това съм много така ми. Я дам да това? Ай, това ще готово. Добре, я пиши 60, пиши се. 65x, примерно. Голямо, голямо, голямо. Тук е картинката там на резолюцията, мой си дурам. Окей, няма. Има фильтрация за само телефон. Супер, окей. А, къде е разбира? Така, големи средни и кой няма така? А, така. От преди 4 дни. Добре, кой си ето? Кво ми си взе това? По-добре, вземай го. Вземай го преди избегало.
Тя не изкупши в мен. Нищо ли има нещо? Следно правим страница за Дубекс малко. Архитект. Тъй, така е да отидем на бъде да го сложим. Така? Как ставаш? Лиз, ставай меч. Хайде, давай, давай, давай. Let's go. Няма върна. 9 часа и тъпнеш сам. И магия. Две точки. Ура, ура. Стопки. Апостроф си е кръвчки, а така като се тека не забравяйте, зале. Как ще се тека, зале? Така, дай, Алиса, дали работи? Искам да бъдем работи. То ми ще е за всичко. Върхман. Дай го върли от контролни му вече. Това се всички духа. Много време ти е духа. Дай си. Ай, сега как ще ги свърли. Спортърни. Какво правим? Мишън. А, да, как го усмирим? Как го усмирим? Сайз. Кома гледате ме, като ти го гугъл. Утре не си тръгва да съпаднеш, което го знаете, че чакате, аз не ви казвам. Гледате ти гугъл. CSS Set size of list style image. Set size of list style image. А, стейк овър флот и затвор. Хайде, любимите клашко у нас няма. Тей-тей-тей-тей. Тей-тей-тей-тей. Какво правим? Ще пък да не е тази сенс. Трябва да го прощете. Трябва да го прощете. Кой ще ти ги нанам толкова да го прощете? Копиш. Проблема е, че изображението е прекалено голямо, бла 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 бла. Как да е нанам? Копиш. Има такъв так е стеято, в мислява и меш. Кой прати? Я да е нанам да купиш. Възможно. С бифор, с това, с това, с една скос. Не ще ти да търси с това. Да, ама ти има да вкараш. Не бъде само като си има лист. Е, Това е преди before, това е преди. Тази добавя преди ли е тук за своя тази картинка с контент. И с други неща, като бега от мен, че няма такъв случай, няма смисъл да се много напред на това. Аз съм как просто вземем по-малко картинка. А ви сега се сега се връща с чути глава. Ето е това, ще има финалност. Като намерите по-малко картинка, ви ще седете и ще се губите, повече че за да направите как да се връща някакъв голям картинка малко. Просто намерите малко картинка на една картинка. Може просто ги пълзваме да през. Както и да ги мърдиш, какъвте голяма тези, това ще се писам. Сега време е проправо. Може да ги ай-ди, да не бъде ай-ди размер. Е, там сега голямо. Дали ви размер по-малки някакъв? Там ресурсите, къде можете да си бере към някакъв? Да, отдолу има толкова и спазваш колко изпитваш. Толкова си? 60, бе! Мисля, че е много. 3, 3, 3. Ей, я да пробваме? Така. Чи се много. Добре, това не трябва да е много. Това ти е 30. Да, 30. Даже много ще е хвърт. Добре, даваш 30. Не, 5 си ще малко стъпи. 30 по-добре.
Olha, né? O nosso localizado, o próximo hoje. É de que é que se tem? Se tem aqui. É um problema, né, sir? Ele porque ele faz com o tênis de os outros, que está bom, então. Nem que dá um joelho que estamos aqui. Não, por isso, não. Sentado, se não é que é, se é, se é, se é, se é. Добре, искате да спрем моите изложки, аз се слушам, защото не знам, че ме имам. Намерете? Аз съм намерете. Ами, намерете, подиви се на хората. Ами, да само напиши и спири тази хората. Не си ли пъде ми ще се писал, но му си дай така ли нещо. Добре. Да, и сърч. А, е, това, първо се пи на него. Е, това. Това между другото го чук, как се пи на него. И отстрани, е това долното, втория слово. А, ето. А, идеално. А, това е. Е, това е, ми е лайка. Хайде да го видим. Пърси ми трябва, че ще използваш тази. А, значи, оба, голямо. I'm sorry. Боже, Боже! Вие човека и ти може да ме някакво да си. Да, да го шо! Това съм от тези лица, не беше то. Какво шо кърна? Ти си го направи ви това. Има един кръст там, но... Айде, слагай, ти няма време, за другите толкова време. 30 на 30. Направо се забираме с камен, момчета. Тук те имаш и една кладичка, която се нарича Дилит, върши ясна работа. Ей! Контролът е, давай, сей фрейм, пускай. Ай, не, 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 края. А, тега ти ми гърска, какви да ще му гърска ме. Ей, искам го е това нещо да бъде там някъде. Да го постнем. Искам да го сложим някъде, да бъде по-бързо. Ей, искам на това ол да даде някаква позиция. Дай го флоу да правите. Листа. Листа, опозиция, но трябва да бъде. Кога ще листа опозиция? Не е листа опозиция, листа опозиция беше за друг. Трябваше колега върши флот. Флот е точка Р. Рига хътър. Хайде да видим. Ама една тейбъл в портлет. Така. Окей, хайде да видим една тейбъл с лъмска. Флор, не флор. Лефт. Ей, какво се оказа сега? Това там да дрънки видят някъде. Не си какво бъдър са? Това е един бекграунд имейдж за мусорни. Бекграунд имейдж ли? Къде? Я да видим. Ууу, искам го, искам го, искам го. Искам също какви казват къде да видим. Я? Сега ще види. Давай сега, на цялото боди искам една хора какви. Казах какво пише? Шмурки имейдж си на къде. Ами я да видим. Няма време, хора. Искам да седнем да направим още нещо друго. Сложим сега едно бекграунд, което те ще намерят сега, ще сложим с малко. Те, това направихме, сложихме списъци, сложихме картини.
jsme složili až ty, tady složili margin, složili marginovky jsme složili jako marginovky, prostě jsme složili border složili, to druhé všechny jsme. Я тут не вижу этого пространства. Так а, сейчас, стиги на практике, там ты си на практике, по тем модель сложим в себе. Та рамки сложим. Флот сложим, а диспенсия сложим. Трябва ми малко нещо, да бъде спрейдно и визибилихиран. Окей? Хайде ги да направим тези, защото дайте протези. Така. Сега дай да погледим пак, скоро че си не добива така. Не, не ходи там, не. Така. Искам сега да искам да направя, което да бъде дисплей, но... Боже, дисплей, но... Така. Добре, окей, си ти зови някакъв текст. Окей, как да правим някакъв текст, който бъде в центъра. Така. Така. Сега. Тук те ще направим нещо, което бъде хаш едно, примерно. Дай нещо, което бъде хаш едно. Хаш едно, тело или нещо, което да се спишите. Толкова мраза тело или, продам плюс тело или. Срамота. Абе, не ми покрива се спишите. Кабо и кое е една. Те прокзадате с грифу целия. Абе, именно. Е, сега ще напиши ден на народните служители, защото не ми било толкова. Ни пък как се пише, ще там нещо. Може да пишеш, че си ден на путници. Така, давай сега, тук те си му добре това, ще се интервюрам. Давай сега, как се вижда това. Как се вижда това? Уи! Искам го центрира на но, искам го центрира на но. Искам първо рамка. Дай тук те кажеш едно, дай му това система. Да, ще направя клас център. Ай, хора, чувствам на време. Ей, отиваш горе. Създай си клас център. Клас център на някакво му дай борда или ти писал солитър. Как така? Клас център. Така, спомните. Така, борда. И ти писал солитър. Защо ти казвам да добориш борда? За да можете го видите как вижда в момента. Един пиксел с другия трябва. Пускай да бъдем как се вижда. Те, какво правим? Те, първо можем да направим с тези боска. Сега да правим и тези боска, какво ще ме послужим. Клея. Две точки. Бог. Точка за теб. Тей. Ето вече на абсолют, както и беше. Добре. Сега, искам го да бъде клас център. Какво беше ми писа с клас център? Първо да ми работи да направя с текста лайн. Ела тук е отгоре. Така, да, ето тук е сега, но пред. Текста лайн център. Център, точка за тайка, така, така да видим как се вижда, така, добре, така и сега можем да сложим margin left и right out. Margin left, петочки out, left и петочки out. Точка за тайка, margin right, две точки out. Тей, хайде ли коса? Добре. Сега. Добре, окей. За момента това ще ми свърши out. Хайде ли коса, нека махнем clear bot. Clear bot, когато е на коментар за момента. Space е там. Служи Space Preview за звучката, а така, дай сега тук е. Окей, пускаме да видим как се вижда. Това да е въпросът, не е толкова сложно. Пак е по-сърът.
Então, vai ensinando sobre o Becker da Costa. Então, se quiser, vamos ser um bocado que se a gente sair ali, pode ser a nossa. Então, por bem que caso, eu vou te escrever hoje, não? Posso ficar aqui, eu vou te escrever. Já se sentar, mexendo tudo, porque isso aqui eu te segue. Sei. Ok? Me sinto casal onde está lá. E uma minha lâmpada. Até cá. Sei. Ok, funcionou. Posso estar sentindo, não é, Guilherme? Não, ok, super fera. É cá, o que eu necessitava para escrever aqui com a notícia? Esta se for o que eu vou ver, aquela coisa. É cá. E da cá, quero escrever aqui sobre a gente, o que eu não sei se me escolher para uma moto, o que eu não sei se me na frente, body, background image. Até cá. Tem. Vou ter o tech para aqui para realizar. Tem. E se quer escrever de centrais, a caixa de mão, levando de junto de book. Caixa de mão, junto de book. Daí é um grupo de gerando palmas que é poético, né? Isso é uma caixa nossa, junto com o pitch, gerando palmas, 7 pixels. Até cá. Gerando palmas, né? Sempre. Tem que chegar outro. E se não tivesse muito na nossa escola, tá? Você vai estar o pitch, tudo está tudo que é sentido. Até cá. Diz que é um curso em Ecaposta. Pega o... Diz que é meu. Nem disse. Nula, nula. Da cá, pera que se lá. Põe o desse. É lá e desse. Já vem. Por quê? Cara, vem. Veja, dá para o zoom esmalte. Diz que é que foi, mas tem as coisas que continuam. Agora para mim, tem o controle do mundo. É cá. E se eu chegar, é pá, opa! Dos projetos do universo. E se eu dos projetos do universo, se ficar muito grande. Bem, grau, 6. É cá. Bem, grau, 6. Over. Bem, grau, sase, cinze. Então, skip over. Isso eu não vou crer. Nem cobra, cobra. Tem, estou aqui no teto. Dá oi. Mó espírito está agora neste cruzão, nem que isso nem me se puxar no alto. Isso que eu não vou apanhar este capo ao outro. Isso que eu vou debater de seus necos, se fome, coisa que debater dos rachos. Dá oi. Na minha vida, muito hoje. E se tu seja um deles, vem cá, cola. É cá. Light grey. Cool. Ok, cada um caixa de braços, tá? É cá. E se muda bandido para os braços? Caixa de dentro para os braços. Mostra que eu pareço que faço que é não para este tipo de caso de mestre. A druga branca se é de B, como é que eles usarem. Diz que eu pareço que faço 10 vezes. Opa, siki. Opa, netka. Opa, siki. Opa, siki. Две точки. 0,3, 0,3. То също ли го правим? Да не помня, че съм пул на едно. Да. Пускаш. Може би 0,5. И аз си мисля за 0,5. Защо и буквите също всъщност и съдържанието на това фонд вътре също са радва на 3? Защото го направим с опасности, т.е. правим целият елемент прозрачен. А не правим само фон. Ако искате да бъде само фон, трябва ще го дадем с HDMI. Ако искате да направим само фон, може да направим с HDMI. Опасностите вътре в... Така, окей, мотив от това опасности. Фона няма как да работи. Така, спокойно, по-проектно правим запис, все пак не съм нищо. Така, сега, правим тук тъй, background color.
е това LiveGrade Movement, да? Ще го дадем с RGBA, RGBA, стопки. Така, колко предлагате да бъде за сил? Колко е сил сил? 60% чай. Аз сега знам колко ще е процент от нула. Тъй, я дай да правим примерно с... 200. Дай да правим, ако е била там с 200. Съпитайка 200. Съпитайка 200. Съпитайка 0,5. 0,5. Дай да правим. Долу, горе. Добре, нещо обаче не ме радва. Искам тук да има някакъв падинг. Искам вътре малко падинг да има. Разбирате ли, че съм паднил? Маржен ползвате, как да съм ползвал? Ползвате за маржен алко преди малко. Ако искате, окей, дайте ви сложим на лица. Да, окей, дайте ви сложим маржен. Така, дай сега тъпте всички лица, които са вътре фол. Space. Така, искаме да направим и лица, които са вътре фол. Така, all, напред, all, две точки. Извиняйте, space, lid, окей, какво сега ще се случи? Така, дай ако тук е някаква рамка, да видим, ще работи. Забравяй, така няма работи. Събрахте си най-важното сила. Вътре, вътре, вътре. Ред. Ти ли който си казва, дай, бързат, няма време. Тей, работи ме. Работи. Ето ги, виждате ли как ти вижда? Така, как ли ги оставим и да ги правим с някакъв друг сайт? Хрестат ли като ти ги правим и някакви си сили? Дай ги работи си върху. Дай да видим се. Тъй. Какво ще искаме? Някакъв марджин, ако дадем. Тя прави да дадеш марджин. Примерно кажем 5 пиксела. Трябва се обаче ще много гледа да видим. Подобрят ли го така? Добре. Ще го оставим в тази рамка и ще я махнем. Да оставим се. Добре, окей, що ми харесва, оставаме. Нещо, което да я зоблим. Да го зоблим ли много? Тей, къде контрол 0? Само да хмем като гледа. Контрол 0. То си е... Това ли е? Да. Добре, окей. Искаме това, тя му види малко да ги виждам сега. Font size 36. Тей, тъй, изглежи някакъв голям там и изглежава от какво беше там. Изглежи някакво голям ще бъде. Така. Фонс, темни. Проте с това. Кастела. Кастела. Не си се взела. Я пробвай. Това ще се така се върху. Да видим да ли познак? Окей, само се проехи да умина да получиш като това. Дали първо го пиши. А, супер! Чакайте да няма да ехам. Ще пиши в тялото, ще го здраскаме и ще пишем какво. Пишем с ден на другите. Нее. Така. Така, махай го той хелпи. Абе, де съм. Жива хелица. Жива хелица. Така. Днес е Хелуин. Хелуин. Както искат така да бъде. Така. Запитайка. Без запитайка с кейс. Ден на много три години. Сега ви ще познавам. Как задърсам кълът?
Ами болото, те не го будят, бе. Будят го. И ти кога го се гледаш с вас? 11. Ще ти кажа на съда пред позонаторите с вас. И не, де, кай ден. Мари, в едно изучение на украинството на родни годите. Дей, искам Хелвин да ми го задаскаш. Пускай да не бях пирам. Хелвин ми го задаскаш и те бразни по тази. Как предавате се сега с Хелвин? Кой беше тега, който каза, че нещо не е коректно? Имаш ли така, който каза, че нещо не е коректно? Ес. Я дай едно ес. Хилица! Да задръскаме гадния Хелвин. Същата история ще бъде градажен да вече с преподавата. Само някой да ме кажа с предно състояние. Ще хейт ме да обсъда. Хайде да видим. И така. Не, това само не си го хвист. Направо не да бъдам като видим. Хелвин е само да задръска и така ще ми подиде се. Така. Мисля, че така ми харесва. Това ще кажеш, а? Трябва да го пи. Трябва да го пи. Трябва да го пи. Why not? Нека пробваме само бър. Насилствам да го пи. Колко е разликата между абсолютно? Едно бър. Хайде да видим. 3 см. Супер! Искам още едно нещо да си отпускам. Искам една хубава свитка на едното и хрискъргия да някъде е четвърте. Леко пробвам и не сигам. Искам го да бъде в долу и афъра, да бъде фиксиран. Очаквай ти да се появи да на първи академия, някъде. Така, мога да бъде някакво картинка. Как е ти? Защо трябва да бъде картинка? Може да бъде да бъде бегат от университета? Не мога ли? Въпрос. Като картинка и сте го мъкна, да идва с втори бегат. Хубаво! Къде си като втори бекграунд? Така. Така ще се зависи да много ще стане. Така. Окей. Така ще си, че стане. Втори бекграунд как се справи с детей? Не, ще сложим критика, защото как като втори бекграунд ще стане много дълго. Аз ще го опитам, ще го правя да бъде завършва. Така, значи другата ще критика има да се ръца. Така. Тей. Аут не забравяй, аут. Будите от тук на луч. Будите, окей. Досите. Иван ли, Иван? Спейзе. Така. Кой искам да те някакво е искам ли? Искам една лича, че не съм слагал днес. ID равно с будите. Или будител има пи, или има доста пак будител, както се казва. И не е билител, а е будител. Така, ако има това има да отзаем, така е тук пред. Има пи доста пак будител. Така, дай ми спейс. А, така. Отивай, когато сега има пренахова декрисия, да стане и бързо. Така. Не е там? Не е там? Окей, ето. Напред. Така, слагаш DS. DS къде? Така. Имам да дължа щаб родител. Тъй. С това нещо искам да имам от вас ти 0.25. Две точки. 0.25. Така. Ще има да видим как ще изглежда в момента. Така. Виждате ли? Искам да бъдете долна и афъра.
Така, позициям фиксът. Искам да го добери винаги да присъствам болния място. Няма търна от него. По-позиция. Да си се запрещам някой, това така да бъде. Това е една цвях позволено. Така, позициям фиксът. Както за тека. Bottom 0, left 0. Само не стане, защото ми се много пише работа с тези. Left 0. Да, не е записано, все пак, където съм ръчно да ни пише. Ето го нашия човек. Стои ли? Стои. Така, искам да удобри малко ети крещата да е. Може ли да удобри? Може ли да удобри? Целият ще удобри ли само една страница? Не да видим. Добре, как е удобри целият? Пардон, радиус, 50 пиксела. Добре ли? Не, не, просто радиус 50%. 50%. Сега ще стане много стране. Пускай. Нека има ли да бяхме. Искам като мина върху него да става, вече не е толкова подържи. Искам ми хора, как е обсъдно. Ми хора ли са с опасности? Да. Давай. Вие си имам да имам бутител на предобщи хора. Вие си имам да бутител. А така, две точки ховер. Тъй, две точки, давай. Така. Тъй, изгуби малко, добре. Опасити. Опасити. Колко? 0,75. Имаме взел. 0,75. Давай, чекай. Сега не толкова, чекай. Та-да. Ето, доволен ли сте? Има ли нещо, което да не го познава първи човек? Да. Това е човек, е един от виновниците с пътни системи с физики на мечтата в България. Да, кой ще го върши това? Така. Харесва ли? Имате някакво държение, ако си може да сложим върху това, това вече е проблем. Ще е проблем, който не отиде. Така, подобряте ли? Само да хареса, да се срещи път за домашната посетите малко повече стъчвек и отпускам. Беше много приятно, продължувайте в руските празници, а не чужите. Беше приятно довиждане.